няма да говорим за по-малко от 4 минути. При положение да разполагам с общо 2 пожарогасителя. Експертизата ще е единица, а резултатът от нея трябва да Бягай, мамо, бягай! на 30 и 31 май. У нас след тежката зима идва наред въпросът, ще има ли достатъчно зърно за хляб, каква цена очакват стопаните и доколко драстичното поскъпване на горива и препарати ще се отрази на цената на пшеницата. Отговори потърсихме в житницата на страната Добруджа. Повече от половин милион декара са засетите площи с пшеница в Силистренско. Заради сухата есен и последвалите продължителни студове, посевите изостават значително в развитието си. Част от площите са в начална фаза на бъртене. Има добър влагов ресурс в почвата, както и топлина, развитие на културата, но като цяло състоянието от предходната година на наблюденията е по-зле. Живко Георгиев се занимава с земеделие от Искаш ли ти да години, но гледаш? толкова слаби посеви не помни. Пшеницата късно поникна, не беше в добра фаза за презумуване и тук сега в последните дни вече наблюдаваме пшеницата, очаквам дали ще върти или ще остане с един брак. Въпреки че все още е прекалено рано да се правят прогнози, стопаните са сигурни, че добивите